Авансът на Белгия беше удвоен след прекрасна контратака. Лукако изведе чудесно Кевин Де Бруйне и халфът на Манчестър Сити със силен диагонален удар, но остави шансове на Алисон 0 на 2. 37-та минута Куртуа направи две страхотни спасявания. След почивката бразилците се хвърлиха в атака, за да търсят изравняването, а белгийците се отбраняват по-умело и вратарят им Куртуа правеше страхотни спасявания след удари на Неймар и Паулиньо. Селесал все пак успя да намали в 76-та минута,